Шутей, какво мисля сега? Не мога да разбера, не тръпка има лаза, целия съм натръпчасал и такива и трябва да ви кажа, какойто и нещо, едно ми е стирцало в устата, едно ми е шарланено, такова едно, ама ще кажа, че цяло стадо мамути спало в устата ми, едно тричаво ми, такова едно, едно олио ми, такова едно шарланено ми, едно пара разкалено ми, едно свинско ми, свинско ми, ама как трябва да ми свинско, да не смея ли път път да си, ще ми път път да чува, тя па една жилава свиня се случи, хора такви свиня имат, бе, чувствителни свиня, бе, като покажеш нощ, то от страх, от срам умира. А то ти жила в живото не може. Цял ден го стъргаме с един трион не може. Той изтъпи триона, не може да умре. Че накрая пък се джастах враз него, развиеш, цял ден обикалям кочената като свински джокей. Ще по едно време хакна му ножа, то пък с ножа избяга, па скъп ножа да му се не види. Той е по-скъп от прасето. Еле го фанаме. Фанаме го и наразваме като мертек. Като мертек го наразваме на банцига, че го ядаме из талаша, едно талашитено такова ми, едно шперплато ми в устата, развиеш, къде са почеша се трески излизат. Охо, той хубава, що се напихме с Минчо? Ма Минчо лесен бе, той е 2,80 висок, докато му се качи виното в камбанарията, два часа след мен пада на дюшомет. Аз от половинка вече съм на дюшомет. Нали, стай се на святка, ми, че не можем да отидем на работа, ще сутринта с гурлите пара, с първа смена отидах в поликлиниката, викам да извадя 2-3 така, 2-3 дена, мама, такова, не, болнично да извадя. Той един сърце ми вързали вътре, развидиш ли, ама 6 пъти ме връща. Че ми каза, други вика, иди във втора смена, он е по-арген ли е, по-добър човек. Викам, ако па толкова добър, ще извадя цял месец, ами ще каже. Та сега съм до него, нали? Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Чук-чук-чук-чук-чук. А, кой църка вътре, бе? Да съм съдранал в консерваторията, бе? Първа градска, не, се знам днеска, колко пъти. Чук-чук-чук-чук-чук. Айде, бе. Ти си нигърчета да оглеждат с докторите. Всяки поразпусна, малко и може и си нигърчета да оглеждат. Чук, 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 чук. Айде влизай, стига си блъскал, де влизай, да. А, човешки да ба. Бе, затвори вратата, че фука. А? Хубаво е затвори, де, хубаво де. А, бе. Говори, слушам те. Добър ден, докторе, да съм добре, бе. Много хубаво. Той ма замаза още в началото. Говори, слушам. Абе, знаеш, на температура ма гони така. Ходи днеска цял ден, ходи я се почесах, ама един фадул ми излезе на пръста. Направо ми хюр ми излезе, да ви кажа. И ходя като така температура възпроизвеждам, ходя като генератор, да ви кажа. Ходих до вашия колега тук сутринта. Много добре, да ви кажа, много такъв един човек, да ви казвам много по-лоша дума. Аз като вас слушам, ви сте интелигентен. Млъкни, бе, латерно. Оле, майко! Да се пазите. Оле, Боже! Ма пак ли си ти, бе, човече? А, добър ден! Ама тебе не са ли те сменили днеска цял ден, да? Е, голям късмет извадих. Не са, междинна смяна съм. Абе, не те ли е срам, бе, човек? Днеска за кой път пристигаш, бе? Изтърка стълбите на болницата, вече нямаме стъпала. На гладко се движим. Еми, може да ви роли в цимента, бе? Да. Слабо качество. Да, бе. Още сутринта ти казах, че ти няма нищо. Казах ли? Сама фана. Не, много често зелят так ваща, бе. Сутринта ме кара и температурата ти мера. А, колко беше? Не можах да я запиша сега. Колко беше? 25 градуса температура ли, бе? Е, може да и вируса такъв да те кара на замръзване. Да, гледай, не замръзваш, да търсим бензинова лампа, да отмразяваме. Айде, моля ти, се казах ти, че ти няма нищо, имаш леко главоболие, ще вземеш един аспирин, един аналгин, едиш, може да топнеш краката в един лиген с топла вода, ще сложиш вътре малко сол, малко чубрица, виж на кълът аз. Брашенце да сложа малко, канелка да пръсна малко, нали? Ние ли ще накарате с топля краката? Ма чакай, бе, човек, ти имал шантави, бе. От сутринта едно и също нещо ти говоря, пришки ми излезаха на езика, глей. Ма ви целия сте се опришкал. Ау, моите леля, аз имам 6 лели. Нали, много лели е просто, при мен е много лели. Най-малката ми леля е така пришка на върха на езика си, има с два косама. Оди като сом искаш. Он е един... Ма така е, бе! Ма така е, он е един риболовния ми, носи в една мрежа в къща. Вика, тая сьомга не е ли кай лелец? Ма леле ми, не е ми, леле ми! Ма затвори тая анджийска порта, бе! Чека, нямаш и спиране, бе! Айде, моля ти се, помолихте, казах ти, вземи аспирин и аналгина и напусни, ако обиш. Кво да взема? Аспирин и аналгин. Аспирин и аналгин. Много те моля, имам работа. Ако обичаш, остай ме на спокойствие. А почта ли са той сега, де че го взимам? Не, тревички. О, ще пасят деле. Чакай, бе, човек. Аспирин и аналгин. Не си ли виждал? Не, виждал съм, бе. Хубава работа. Взимал съм ги за такова, за глава съм ги.
Е, това е аспирин и аналген. Така. Много те моля, кое да, кое да така да пие? Нямате ли така, нали, все пак някакъв ред да има? Добре, първо ще вземеш едното, след това ще вземеш другото. А, че кое беше едното, кое беше другото? Едното е аспирин, другото е аналген. Не може аналген първо... Може първо аналген. Симпатичен, така, може, бе, човек. Може първо аналген, след това аспирин. Може първо аспирин, след това аналген. Както искаш, така ги пи. Я на един, я на един път. Хубаво, на един път. Я на един път, времето е пари, няма какво да губим време. Хубаво, човек, бе, на един път, на куп, на куц крак, както искаш, така ги пи. На пирамидка ги пи. На един път. Много те моля, ако обичаш. Имам работа. Те сега кръгли ли са? Не, продълговатички. Как продълговати? Ти виждал ли си някъде триъгълно или четвърти тук? Аз не съм виждал, но машина, ей, чувствителна като човек е. Mm-hmm. Като и писни, почва ги цепи на кюшета. Да, даже някой ги кара на оверлок. Обикновени кръгли хапчета. А, така, сега те къвцяца. Небесно кафяви. От той най-много се страхувах. Няма да ми подхождат на костюма сенчесто ли лави. Ма стига, бе, човек, бе. Обикновени, бели, кръгли хапчета. Еги, виж ги. Че то голям кръг, той цяла джанта си. Коша гълта. Ама нищо, бе, таман ще запуши тази дупка, дето не спира да ломочи. Айде, молите се, казах ти, земи аспирина на алгина и затвори вратата от вашата страна. Как да се взимат сега, нали? Искам да въпитам. Как да се взимат? Преди един или след един? Не, по време на един ще ги взимаш. Ще ги маеш на филийката така мас, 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 мас. Хам, хум, клап, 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 клап. Аз стига, много ме притеснява той по време на един. Няма да се разхълцукам. Слушай, ще хлъсна, че няма да станеш. Кажи ми с две думи, какво искаш от мене? Кажи, докторе, това и това искам. Кажи да ви да, айде. Те сега на сухо трябва да се гълта. Не, ще ги подмокриш. А, така, да са влажни така, не? Да, да са влажни. С вода трябва, вода, да, не? С вода, сайрян, с буза, с кока-кола, с швед, с мед, с път, с път, с тръц. Той последните нови питията, да? Те са, да толкова от питията на бърляч. Ма, човек, бе, взимай ги с плото, искаш, много те моля, устрима. С вода. На... Хубаво с вода. Ма, има много видови води. Да. Изворчува, чешмяна, да, речна, такава, да, една. Да, с маркушева вода, пил ли си? Пиве? С чешмяна ще взем. Хубаво с чешмяна, с чешмяна. Ай, с чешмяна ще ги пиеме. Забравя да въпитам, хладка ли? Вряла дай. А, така. Вряла дай. Сипваш вода, да седаш на печката и чакаш да заври. А, стига, бе. До колко градуса? До 1500 градуса. О, че... Много, бе. Аз се набръчкам като стафида. Нищо, бе. Може път има обратен ефект да ти се опни кожата, гледай къв врунгел си. Боже, кой... А, стига, бе. Аз стига присърбява на всякъде, фанала съклета. А, съклет, стои. Боже, а, не е съклет, той са въшки, ме маяда. Кажи какво искаш от мене, бе, човече, бе. Не бе, кажи, да те видя, бе. Ме маяда. Не бе, да бе, кажи, бе. Не бе, кажи, бе. Не бе, да бе, кажи, бе. За въшка. Не бе, кажи, бе. За... Не бе, айди, кажи, бе. Една рецепт. Не бе, айди, кажи, бе. Рецепт. Не бе, кажи, бе. Айди, кажи, да те видя, бе. Ами като забравях, какво да ти кажа сега? Кажи да те видя, айде кажи! С компот да ги пия! Хубаво, с компот ще ги пиеме, айде с компот ще ги пиеме! Гади, гади, гади! Ние сме направили 50 вида компоти! Така ли? Има ли значение? Има! Пил ли си компот от дренки, а? Стипцало! Стипцало ли? От мушмулки? Запичат! Сериозно! Втората ми леля, ага, оди запека на 2 месеца като панел! Ага! Ем, че Хилти купиме по този случай 6 бургии! 6 бургии! Боже, боже! 6 бургии криви! Нищо не пиеш компот от кактус, бе? Пил ли си, бе? Пива? Кактус ли? Кактус, пил ли си? Пива? Да го обръснеш. Да, оляй! Оля, не бе, ще го фризираш, ще му направиш едно със слънце! Може, кой ми го изпрати това, бе, може. С кафе. Хубаво, айде с кафе ще ги пиеме. Значи, с кафе. Не, дай сега, аз що не го... С кафе. Попитах го в началото. С кафе ще ги пиеме. Къде, къде, къде? Бубалата, къде си тази? С кафе. Кафе не пие за кръвното и... Ще ме извиняеш. Мишо Морко тогава, пил ли си? Пиве? Слабо е. Слабо ли тогава, цянкали? Цянкали? Цянкали, пил ли си? Що е силно ли, бе? Силно, като легнеш, няма да станеш. 2 метра под земята, ангелче, бърз, стига, бе. А, стига, бе. Аз... Тига, бе! То му се скъса ластиката на тая. Докторе, докторе, може ли съм доктор? Може да съм медицинска сестра, де да знаеш? Аз, път, път, път! Чека, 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 чека! Ай, стига, заболява главата, е толкова не стана главата от тебе! За глава ще вземеш аспирин и една чаша сода каустик! Яйца, яйца! Чумата да те пръщи на едно!